Дами и господа, този поздрав е за Бейхан, за Зинеб до него и цялата фамилия Метин Гюлджан, Айсел, Шейнур, Сейхан и Ася, от Санко Изворово, Найбаро, силна фамилия, Бейхан патрона, вали гърми, за Бейхан патрона, всичко му върви, силна фамилия до него стои, с любов и чест вървят напред сте всички. Хайде Бейхан, най-баро сред всички, всички знаят твоето име. От Санко Изворово идва силата, фамилия, която ще я има. До него Зинеб сияе, с обич топли неговия свят. Метин и Гюлджан до тях винаги рамо до рамо стоят. Айсел, Шейнур и Сейхан, силна връзка между тях, а малката Ася носи радост в техния дом. Всеки ден пак вали гърми, за Бейхан патрона, пак му върви. Кой е човекът, когото уважават? Всички казват, това си ти. Хубава фамилия до него, всички заедно като един. Сила, чест и уважение, това е техният път един. Бейхан! Семейството е сила, заедно вървят напред, в радост и в съдба. Санко Изворово ги познава с добро име и чест, фамилия, която остава пример за всички днес. Любов и уважение носят във всяка дума, всеки ден. Бейхан и неговите близки, богатство най-ценно за тях е